На венското колело. В? Ивайло на венското колело. Румъния, да. Да. Еха, красота. Красота. Еха, много яко. Вече малко размазано, ама то, защото вие сте колело. Но аз знаеш, че май нямам телефон. Може нямаш, че ще помня сега. Ето го венското колело. Ето го Ивайло. Страх ли те мишки? Ето го Ивайло. И това ми разваля ми снимката. Ето го парламента. Мишки. Виж срещу Ето парламента. го парламента. Ивайло. Там. Това е парламента, да видя. Мале, то ми ма по-настрани, не знам за вас. Не. Иха... Малко ми е гадно да ти кажа, едно особено се. Виж, каква красота. Гледай долу. Много бавно се движам. 30 минути обиколката. Как 30 минути? Да. Толкова е. Глупости няма да е 30 минути. 10 минути. Не. Голяма красота.